Здравейте! Може би помните това видео. Ние сме екипът на Muse Clinic и ви представяме нашия giveaway New Year Better Me. През март месец изтеглихме победителката от нашия giveaway Аделина. Това е Аделина преди, а това е Аделина сега. А как тя стигна до тази промяна, може да изгледате видеото и да разберете. Постигнаме желанието да бъда по-здрава и активна заради детето си и като цяло да се чувствам по-добре в кожата си. Чувствах се несигурна и изобщо не се харесва в кожата си. Имала съм опити и преди да отслабна, но някак си все нямах достатъчно мотивация и просто ми липсваше постоянство. Първата стъпка беше да се запозная с екипа на Muse Clinic, с които заедно изградихме цялостна програма, чиято цел беше промяна както отвътре, така и отвън. Най-силно впечатление от програмата ми направи професионалния подход на целия екип и неспирната подкрепа, която ми даваха. Нямаше нещо трудно в процеса на работа. Мисля, че се справих добре и преминахме през всичко с лекота. Най-мотивиращо беше за мен, когато се вижда в гледалото и виждах, че вече имаме видими резултати и успявам да постигам все повече и повече във времето. Успях да сваля 38 кг за впечатляващия период от само 6 месеца, с които изключително много се гордея за целият труд, който вложих и прекрасните резултати, които постигнахме заедно с целия екип на Muse Clinic. Първата стъпка беше да направим консултация с Стоян, който е специалист по спорт и здраве. Той беше с мен през абсолютно целия процес, следеше моя прогрес, помагаше ми в тренировките, следеше храненето ми. Лицето ми, когато дойдох в Muse Clinic, беше цялото покрито с акне. Имах страшно проблемна кожа и само за 6 месеца с екипа изчистиха пъпките, което аз не мога да повярвам, че най-накрая виждам лицето ми чисто и сияйно. Първата стъпка беше да направим дерматологична консултация с доктор Върбанова, която изготви план за действие, включваща домашно лечение, апаратни и инжекционни процедури. Доктор Върбанова беше винаги на среща за всякакви мои въпроси. Поддържахме комуникация по Viber, винаги когато имах въпрос я питах. И просто не мога да повярвам, че най-накрая виждам кожата си сияйна и изчистена, без досадното акне, което ме мъчеше от години. Започнах да забелязвам, че имам поява на бръчици, свличане на кожата и загуба на обем в лицето. Заедно с доктор Джена Андонова започнахме поредица от процедури, с които успяхме да решим тези проблеми. Част от програмата бяха и допълнителни процедури, като хайфо, липолитик в зоната на корема и РФ. Пълната промяна винаги продължава и аз съм много щастлива, че мога да вървя по този път с специалистите от Muse Clinic.